Здравейте, приятели! Днес пътуването ни отвежда до едно село, наречено Златолист. Днес ще ви покажа къде е живяла преподобна Стойна и ще ви покажа доста интересни неща. Знам, че ме виждате вкъщи, но след това ще ви го покажа. Готови ли сме да отидем там? Прехвърлям ви, защото не ми позволиха да снимам това нещо, но днес съм решил да ви запозная с преподобна Стойна. Селото се намира в Петрич, почти Демите. Ако сте отседнали в Мелник, Петрич, Сандански, там ви е наблизо. Насладете се и гледайте. Нека да започнем с преподобна Стойна. Цялото име е Стойна Димитрова и е родена през далечната 1883 година в село Златарево, Поповица, днешна Гърция. Тя умира през 1933 година. Златолист. За живота ѝ не се знае много. Легендата разказва, че нейната стойност идва на 16 години на сън и се показал Свети Георги и още на другия ден заръчала на здрави мъже да копаят. И те намерили икона на Свети Георги. Самата Ванга казва, че Стойна е имала 10 пъти по-голяма сила от нейната и е била нещо като духовен водач, но малко хора знаят коя е днес. Историята на преподобна Стойна и какво пророкава Ванга за нея. 90 години след смъртта на преподобна Стойна, чудесата в нейния храм край мелнишкото село Златолист са станали почти ежедневни. В това се кълнат хора, които посещават свято място. Трудно човек може да намери логично обяснение за нейната неземна сила, събрана в крехкото й тяло. Разказва дядо Стамен. По думите му, тя е яла само грозди, ябълки, маслини, но е слагала в малкия си джоб всички индийски йогини. В нашата Стойна е можела да лекува и фърчи из въздуха. Хвалят се златолистци заради всичко това. Стойна е трън в очите на църквата, но е муза за въображението на писатели и мехлем за душите на хората. Това беше за днес, приятели. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и до нови срещи.